Rezesi, rezesi, rezesi.
Araya. Evet sizlerle birlikte. Evet sizlerle birlikte. Son
λοιπόν. Όλοι το κοναμέρι με κουβόρνει να σειριά. Thank you.
Ще само лекичко искам да поздравям Барта и Ханна, иска да дари. И Барта и Жека искат да дарят по 100 лева. Да са живи и здрави. Ще се видим до вечера, Барта. Жест специално за шефа на заведението. Колко да ти чест има всички неща, ще видим тая вечера. Обишка да си на гъма. Само вас на гам. Хайде ги чека чемир ми.
Играем. Hazırlar
desin al. Yerine kızanları alacağız içeri.